Емка, здравей, виж каква топка. Ето я топката. Я я вземи с ръка. Да, ау, каква топка имаш. Да. Да. Опа, падна топката. Падна топката, мама ще ти я даде. Ето я, Емка, вземи топката. Вземи я. Така. Айде сега. О, не. Чакай. Ето така ще сложим тук топката. Айде отиди да вземеш топката. Айде, Ема, отиди да вземеш топката. Хоп. Отиди да вземеш топката. Айде. Донеси топката. Не на тази страна. На другата страна трябваше да отидеш. На другата. Опа, чакай, мама. Чакай. Не. Хоп. Ето така. Ето. Айде, виж топката. Кук. Ето къде е топката. Ето я топката. Айде отиди да я вземеш. Отиди да я вземеш. Хоп. Ето я. Ето я топката. Точно така. Да, мамо. Да. Ръката ти. Ръката тук. Ето така. Ето, взема си топката. Ето и тази играчка. Хоп. Ето и тази играчка. Ето бубка Емка. Да, бубка Емка, да. Това е телефона на мама. Добре, айде, спираме.